10 паунда за опаковка. В тази баня има някаква енергия, българска енергия. Защо копираш Антоанит? Настава някаква абсолютна лудница. Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес е понеделник. Виждам, че навън вече изгрява едно много приятно слънчице и ми се струва, че днес пак ще се ходи на дълга разходка. Оскар, моля те, слез оттам. Какво правиш? Оскар! Добре, той е решил, че просто иска да се снима за YouTube и няма кой да го спре. Ти повече от мен май искаш да се снимаш. Май, ти си голяма YouTube звезда, ми се струва. Какво правиш? Какво правиш ти, господине? Ама дръжте си сериозно пред камерата. Така ли си ли гавим? Гримирала съм се, тъй като имам намерение да излизам и не искам да плаша хората по улицата. Така, седнала съм да монтирам видеото от предната седмица. Направила съм си едно кафенце, хапваме едно парченце панетон за закуска и излизаме след това да се поразходим с Самър и Оскар. След което искам да ги оставя вкъщи, да отида до Aldi, за да взема... Това е най-близкия хранителен магазин до нас. Искам да отида да взема някои нещица за вечеря и да си готвим заедно, разбира се. Това са плановете ми за този ден. Как така това са плановете ми? Щях да забравя. Имам да ви показвам покупки от Primark, Look Fantastic и масичките за тези сенсивиери, които успяхме да купим, така че после ще се включа, за да ви ги покажа. Аз съм много доволна от предната седмица. Успяхме с Кики да излезем, да хапнем навън, да се поразходим. Успях да си направя 14 000 крачки, което може би вече сте го видели в предното видео, където го споменавам, което за мен е повече от добре. Смисъл, аз празнувам, когато правя толкова много крачки, защото когато работя не правя повече от 5-6 хиляди на ден. Това се отразява много зле на фигурата ми и... просто не е добре. Хора, остана ми може би още половината от това видео да го монтирам, след което нямам търпение да ви покажа покупките, най-вече тези от Look Fantastic, защото още не съм ги виждала. Те са си така в кашончето. Не съм ги разпаковала, за да може да ги видим заедно, така че нямам търпение. Аз още не съм приключила с видеото, но съм почти към края му. Остана да досложа няколко нещица. Сега си топля за обяд да хапна каквото остана от снощи. Една пържолка с малко картофчета и към тях си правя малко засушени зеленчуци с масло, тъй като много ме мързи в момента да си правя салата. Не искам да хапвам без зеленчуци. Тук ви показвам и обядът ми, който трябваше да изглежда вкусно, но не се получи заради тази изгоряла пържола, но беше вкусно, да знаете. Не успях да снимам нищо повече от понеделник, но тук ви показвам нашата вечеря, която сътворих. Това е памук погача с масло и сирене и много вкусна леща. Просто я обожавам. Това беше нашата вечеря в понеделник. Днес е вторник. Аз съм си направила едно вкусно кафенце с много мляко и сега ще отварям покупките от Look Fantastic, от Primark и след това ще ви покажа масичките. Те всъщност малко се виждат зад мен, но ще ви покажа как ги сгубих и всъщност в по-близък кадър как изглеждат. Както вече ви обещах, не съм отворила кашончето, не съм отворила пратката от Look Fantastic. По принцип, аз съм човек, който като си купи нещо, което много дълго време е искал, не мога да чакам. Направо мога да го отворя още и пред пощальона, пред куриера. Обаче, не знам как успях по някакъв начин този път да се въздържа. Всъщност пратката пристигна в неделя. Днес е вторник, цели 2 дни съм стискала. Просто това е огромен напредък за мен. Така, сега започвам да отварям. Ето да ви покажа, че всъщност не съм го отворила. Доказателството. Ето го. Цял и невредим. Отваряме. Сега, тук съм си приготвила едно е такова макетно ножче за отваряне на нещица. Оскар, остави ми, моля те, нещата от Primark. Много често му казвам Primark. Изобщо, ако ме чувате да говоря някакви такива глупости, да не ви правят впечатление. Спомням се веднъж как се бях изложила в 4-ти клас в час по английски. Вместо famous казах famous. Не се късаха от подигравки. Просто още не мога да се го простя това нещо. Така, отваряме. Извинявам се за шума.
Цък. Сега, аз си бях поръчала серума на Estee Lauder за смаляване на порите. И освен това си поръчах шампуан на Kerastase. Много отдавна не съм ги използвала. Може би вече половин година някъде не съм си поръчвала техни неща. Шампуаните и техните олия са ми много любими, защото... Оскар, моля те, не ти да ме плижеш. Защото при техните шампуани косата ми издържа до 3-4 дни, не се омазнява, което е просто страхотно, понеже не е много полезно да си мием всеки ден косата или през ден, както обичам да правя аз. Разбира се, явно обичам да правя всичко, което не трябва. Последно си бях поръчала един техен серум, мисля, че беше за 8-часово възстановяване на косата. Нещо си, вечерта го слагаш и на сутринта наистина е доста по-мека. Но аз спрях да го ползвам, поради не знам каква причина. Просто се стои в банята, събира прах. Очевидно е, че порите на лицето ми са доста големи, просто не мога да ги понасям така. Всячески се опитвам да ги почиствам максимално, особено сега с този течен пилинг на Paula's Choice, който използвам. Има огромен напредък и няма черни точки, т.е. не се налага по никакъв начин да се почиствам с ръце, лицето, да ги стискам, да остават някакви белези. Пилинга си върши чудесно работата, защото нямам черни точки. Обаче все още имам разширени пори, които ме вбесяват ме. Затова си взех този серум с огромната надежда, че има някакъв шанс. Косата ми е просто отвратителна. Че има някакъв шанс порите ми да изглеждат една идея по-мънички. Така че нямам търпение да го пробвам специално него. За шампуана на Kerastase, честно казано, не ми е някакво такова супер да се вълнувам, защото съм ги ползвала много. Обаче този серум и особено на Estee Lauder съм ползвала точно само едно нещо и то беше фондиотена Double Wear преди доста години. И от тогава не съм използвала нищо тяхно, особено skincare, не съм ползвала никога. Така че да, нямам търпение. Сега, което ми прави впечатление, че това нещо, което си поръчах за измиване е отворено, което не е много найс. Фантастик, какво става, не знам. Обаче, не е много добре това нещо. Добре, както и да е. Така, както и да е, ще го преживеем това нещо. Важното е все пак шишенцето след това да не е отваряно. Сега, тук съм си поръчала една пяна за измиване на лице, която почиства много добре грима. Винаги на Estee Lauder са много хубави опаковките. Ето как изглежда. Дали ще имаме фокус-мокус? Хайде де. Шишенцето е неотваряно. Ето може да видите. Супер, няма да им дадем лош фидбек. Така, още до вечера ще ги пробвам. Преди да си легна, ще си измия лицето с това чудо на чудилата. На Kerastase шампуана, който си поръчах, е в такава опаковка. Ето го. Тъй като тази опаковка е много по-изгодна. Оле, вижте в каква турбичка идва и бутилката. Чуплива, повредена коса с краища, които се вплитат. Точно като моята. Ама точно. Поръчах си го в този вариант, защото имам намерение за бъдеще, след като го използвам, след като свърши шампуана, да си купувам само такива рефил турбички и съответно първия път трябваше да си поръчам и опаковка, в която да си сипвам шампуан. Доплатих, мисля, че е 10 паунда за тази бутилка. Не съм много сигурна и даже бях казала на Кики, на Керан. И той ми вика, 10 паунда за опаковка, ти си луда. Бутилката е метална, прави ми впечатление, което е супер, че не е пластмаса. Така очаквания от мен серум. Така изглежда опаковката. Нямам търпение да го опитам. Сякаш ще го пия. Да го пробвам. Шишето е пластмаса, което не е много найс. Ето така изглежда. Ето има си помпичка за изпомпване на продукта. Предполагам, че ще мирише добре. Да. Мирише малко на Нивея. На крем Нивея, този от едно време в металната кутийка. Оле, колко обичам тая миризма на чисто. Просто я обожавам. Добре, ами за сега впечатленията ни се спират само до тук. Опаковка и мирис. Опаковката е супер, като изключим, че е пластмаса. Мирише невероятно. И ще наблюдавам през тази една седмица, т.е. давам си една седмица, в която да добия някакви впечатления за този продукт, защото по принцип казва, че до седмица макс 2 вече се вижда разликата в порите, така че ще видим. Най-вероятно ще го използвам сутрин и вечер.
Имаме и подарък от Look Fantastic, който всъщност аз избрах, защото те ми дадоха няколко опции. Едното беше тяхно списание, което просто няма какво да правя. Другото беше някаква мостричка на маска за лице, не беше много мъничка и като цяло, след като видях този продукт на Опа, на Керастас, нищо въобще не е за моята коса. Просто си казах, това ще е. Значи, това е някакъв крем за много къдрава коса. Сега, абстрахираме се от това, че моята коса изобщо не е къдрава. Просто ще си го слагам на краищата и по някакъв начин си мисля, че моята логика е такава, че може би, понеже е за много къдрави коси, може би разплита краищата и аз оттам вече съм си въобразила, че най-вероятно ще ми разплита и моите краища, които са вечно вплетени. Така че да, с тази цел го взех. Въобще да не ви пука, че не е за моята коса. Ами това бяха покупките от Look Fantastic. Сега да ви покажа нещата от Primark. Започваме с рокля номер 1. Реших, че вече времето навън се затопля и ще ми трябват някакви нови роклички за пролета с по-дълъг ръкав, за примерно с едно дънково яке или с кожено. Не знам, ще го измислим. Рокля номер 1 е ето тази. Сега, нищо особено на пръв поглед. Тук много ми харесва, че има ето такъв завършик надолу. Дано да се вижда добре, защото това ми е първото показване на дрехи. Най-вероятно въобще не се справим добре, обаче толкова си мога, извинявам се. Тук отзад също има едно такова коланче, което много ми допада, защото може да се пристегне и по този начин се подчертава талията. С едни бели кецове просто ще бъде муцка. И моля ви в коментар да ми дадете вашата абсолютно честна оценка, дали нещата ми стоят добре, дали това са моите цветове и ако нещо не ми стои добре, моля ви просто да ми кажете, за да знам да не се излагам по улиците. Сега, имаме рокля номер 2. Едно много приятно синьо. Взела съм размер М, разбира се. Защото аз съм си М, да пази Господ да отивам към L. Нищо, че някога бяхме S. Цената на тази рокля е 14 паунда също. Смятам, че като цена за подобна рокля си е много добре. Те като цяло Primark имат доста бюджетни нещица. Моя приятел не харесва нещата от Primark. Всеки път ми казва, бе, не си купувай от тук, купи си примерно от Zara, от някъде другаде. Просто този магазин не му харесва, изглежда ли му на него ефтини нещата. Добре, обаче ако това нещо се комбинира с едни хубави кецове, с една хубава чанта, примерно няма как да се личи, че цената е 14 паунда. Другото, което е за мен никога нямало значение колко точно струва дадена дреха и дали е маркова. Аз не държа на това нещо. За мен е важно плътта да не ме изпотява. За мен е важно също така модела да изглежда добре, на моята фигура да си пасва, така че цената изобщо няма никакво значение. Тук имаме и една риза. Винаги съм искала риза в този цвят. Не знам защо, обаче на живо е доста по-ярко зелено, а на камерата не го изкарва по този начин. Взела съм размер 16, което не знам вече какво се води, XL и аз нямам никаква представа. Но съм взела този размер с цел, защото искам ризата да ми бъде максимално отпусната. Не искам да ме пристяга някъде, да се чувствам все едно съм се опаковала в стрейч фолио. Тук имаме и една тениска, която купих в размер XS. И е абсолютно достатъчно широка за ежедневието, за вкъщи. Лилав надпис. Тук много харесвам такова лилаво. Цената беше 5 паунда, хора. 5 паунда. И така, това бяха покупките от Primark. Не са нещо, кой знае колко много, но пък исках да ги споделя с вас. Надявам се да оставите вашето мнение в коментар, дали нещата ми стоят добре. Защото ще го видите и това, ще прикача такива кадри. Дали нещата ми стоят добре, дали някой от цветовете не ми отива или пък някой от моделите не е за моята фигура. Просто моля ви, кажете си вашето мнение. Дори да има критики, аз не се сърдя, просто искам да знам какво е вашето мнение. Сега виждам, че навън има едно страхотно слънчице и заради това ще ви оставя и излизаме навън на разходка малко с пухчетата. И разбира се, после пак се включвам. До после! И сме навън с Санчето. Времето ми го показва, че 11 градуса, ако усещам като 18-20. А между другото, отдолу съм само по една тениска
И пак ми е супер топло. Отиваме до една градина музей, която е много близо до нас. Обаче аз минах по един по-заобиколен път, за да мога да вървя повече. Забравих да ви кажа, че си запрах малко якито, понеже и тук по тези ръбчета винаги става омазано с фондютен. Трябва да го пера през няколко дни. А то няма как, защото е с гъш вътре. И затова си го запрах и сега преди да изляза малко с вениш. Така че сега ще миришем на вениш. Ще пръскаме аромат навсякъде. Долу. Да не се качиш тук. Тъкмо се прибрах от разходка. Разходихме се с Самчето, после с Оскар. Общо час и 15 минути, което според мен пак е чудесно. Още не съм погледнала колко крачки съм минала. Обаче си бяха доста. И сега ще си направя да пия един сок от портокал и грейпфрут. Ще изчакам Кики да се прибере, ще си почина и ще довърша влога, защото стигнах до някъде, обаче сега трябва да изгледам всъщност какво точно съм сглобила, дали има кадри, които пропускам или не. И ще изчакам Кики да се прибере, за да видим дали ще ходим на кино, дали само ще отидем да си вземем нещо като салатка от магазина, защото вчера от питката, която правихме, остана. Естествено, няма да изядем цяла питка, сами за една нощ, не сме чак такива прасенца. Да, това май ще вечеряме, питка с салата, поне на мен нищо друго не ми се яде. Има още леща, обаче нищо май съм прекалила с лютото, да ви издам една тайна. И просто аз не мисля, че ще я кусам отново, но ще видим какво ще ни дойде на ум. За сега ви оставям. Аз си почивам и досглабям влога до после. Забравих да кажа, не съм ви снимала нищо от музея, тъй като беше затворен. Много странно, по принцип работи всеки вторник, четвъртък и събота. Днес е вторник и нямам никаква представа защо така. Май ще трябва да вляза в техния сайт, за да проверя да не би да има някакво ново работно време или пък само лятното им работно време да е такова, защото все още не се води лятно време. Нямам представа. Ще видим, но така или иначе ще ви я покажа. Дори ако отидем в лятно време, ще е още по-красиво, защото има много цъфнали цветенца, така че ще бъде по-красиво. Днес нищо не сме изпуснали и не сте вие изпуснали също. Аз съм я виждала и през зимата, и през лятото и се заслужава повече през лятото. Така, оставям ви вече наистина. Оскар, измори ли се? Защо показваш зъби? Така ли ми отговаряш с озъбване? Така ли правиш? Не. Привет! Включвам се с малко мокра коса, тъй като току-що се изкъпах. Използвах шампуана, който ви показах вчера на Керастас. Шампуана си е същия, изглежда, че формулата не е сменена. Все така добре почистваш косата, тъчак скърца от чистота. Също така използвах и кремчето, което се надявах да работи за моята коса, понеже за много къдрава коса виждаме, че моята е всичко друго, само не е къдрава. Така че моята логика сработи и наистина краищата са по-разплетени и много по-меки, а все още не съм изслагала нито кристали, нито нищо, което просто е мега впечатляващо. Сега ще си изсуша косата, след което ще оформя с преса или с маша, не знам, ще видим. Ето така се получи и косата. Не съм си правила някакви огромни букли, а просто съвсем леко съм я начупила в краищата. На мен, честно казано, ми допада как се получи. Сега ще ви покажа и четката, с която си я правя по този начин. Тук ви показвам и как се получи цялата прическа. Тук съм. Второ кафе за деня. На здраве. Точно сега се размялка. Точно сега. Ето я, четката е на Ремингтън. Аз я купих някъде преди 3 или 4 години. Купих я от Аргус и тогава цената беше 35 паунда. Влязох да проверя дали все още имат налична и на каква цена. За съжаление, вече се предлага само в Амазон на цена от 28 паунда. Аз даже имах още една такава, обаче оставих на Свеки, като се прибирахме веднъж в България, защото на нея много и хареса как и прави косата. И я подарих. И така, за сега ви оставям, защото мен ме чака работа и до после. Той ми използва като възглавница. Господине, удобно ли ви е така? Сами
така, аз успях да си направя фигурките, платовете. Фигурките не бяха сложните, така че се справих бързо. Успях да пусна една пералня, която най-вероятно в момента даже чувате, за което много се извинявам. Успях да направя една баница, за да може утре Кики да се вземе от нея за работа. За вечеря съм намислила да направя гювеченца по-шопски или сирене по-шопски, нещо такова се казваше, да. Това ще бъде днес вечерята, обаче е много странно това, че от няколко дни, даже от седмица и повече, не можем да намерим домати в магазините. Сега сядам да си почивам. Ще изчакам Кики да се прибере и ще отидем до магазина, понеже имам да купуваме 200 000 неща. Пак сме си изпразнили хладилника. И сега сядам да си почивам, докато стане баничката, след което ще досглобя и влога, тъй като ми остана само да доизгледам какво съм направила, да го кача в YouTube и да го настроя да се качи за петък или за неделя. Още обмислям, ще видим. И така. Тук ви показвам и вече готовата баничка. Получи се много вкусна и хрупкава. Едно момиченци, кукиченци. Очички маслинки и нашленци, копченци. Ние пак сме навън, излязохме до Pets at Home да вземем храна на пухчетата, до Аркос да вземем едни слушалки на Кики. Ето ги, понеже неговите вече нещо май се бяха скъсали. И сега... Оскар ги изял, точно така. Той обича да яде и такива работи. Сега отиваме до Азда да си не пазаруваме и се прибираме да си почиваме до после. Дойдохме и до Сейнсбърис, показвам ви празните щандове, не успяхме да намерим почти никакви домати, пипер и краставици. Имаше само няколко тарелки от супер твърдите домати. Отидохме в Азда, там също нямаше почти никакви зеленчуци, но поне успяхме да намерим краставици, имаше много картофи, целина, някакви такива неща. Нямаше никакви домати и пипер и чушки, нямаше такива екстри. Но важното е, че от два магазина ще успеем да скалъпим една салата. Това е. Все пак всичко завърши добре. Ето го нашият пазар. Взела съм пилешки бутчета, за да направя пиле с ориз. Взела съм от този ориз, купувам го от Ауди. Боже, какво Ауди? Купувам го от Азда. Намира се на World Штанда и този Балдо Райс, самия му сорт е такъв. Може да видите, самия ориз е някак си по-едър и винаги става много вкусно. Аз готвя само с този ориз, когато правя пиле с ориз и пълнени пиперки. Ако примерно правя ризото, разбира се, взимам арборио райс. Ако правя, примерно, варено рис само с масло и черен пипер, тогава си взимам Uncle Ben's. Разбира се, тук сме взели много кисело мляко. Това го взимаме от Сейнсбърис. Понякога го има в Азда, не винаги. Аз май вече ви казах за него. Взели сме една бутилка олио. Тук съм взела такава багета с квас. Много я обичам. Тя също е от Сейнсбърис. Тук е просто пълен микс Азда и Сейнсбърис. Това е каймата, която купих с намерението да направя пълнени пиперки, но явно ще се превърне в нещо друго, ако не успея да намеря утре пиперки. Това са доматите. Просто много са твърди. Не знам. Голяма салата ще бъде. Може да се наложи да използваме трион, за да я нарежем. Тук сме си взели от това сирене на Азда. Това сирене, не знам какво мляко се прави. Medium fat semi-hard cheese. Да, не и с козе мляко, но няма значение. Много е вкусно, между другото, и доста така наподобява нещо българското, поне от твърдото сиренце. И тук съм взела една краставичка органик от Азда и една обикновена, която леко нещо ми като жълтее в края. Тук е продупчена. Няма значение. Щастливи сме, че все пак ще имаме някаква салата, защото последните дни изобщо не успявахме да намерим дори от тези домати твърди смотани. Ще да кажа, малко са смотани наистина, но да, така. Сега започвам да правя сирене по-шопски, след което ще ви снимам, след като съм го направила до после. Ето ги и нашите вкусни гювеченца. Ехо, аз тъкно започвам да си изтривам грима и се включвам само за да ви кажа лека нощ и до утре.
Добро утро! Днес е петък. Направо се изморих, до сега съм сменила завивки. Включвам се, тъй като вчера не успях да запиша нищо, понеже чистих къщата, готвих, правихме торта с приятелка от България по месенджер и просто ми остана някакво време за да снимам. Но не се включвам, за да ви споделя моите първи впечатления за серума на Estee Lauder. Ох, добре съм. Сега. Така, измила съм си лицето с измивната пяна, която ви показах на Estee Lauder. След това нанесох от серума за смаляване на порите. След това нанесох слънцезащитата, която купих от Tesco, Cetaphil, или както там се казва. И под очите, ето тук само съм си сложила малко коректор, за да скрия тъмните кръгове и общо взето това е. Няма никакъв друг грим по себе си. Според мен серума наистина работи. Кожата ми определено изглежда много по-добре от предните кадри, които съм виждала, които съм ви заснемала без грим. Така че да, определено за момента работи. Ще видим дали кожата ми ще привикне към него, защото имам намерение да го използвам наистина всеки ден. Има такива продукти, знаете, които кожата ви просто привиква към тях и спират да действат. Много мразя такива продукти. Така че за момента определено го препоръчвам. Някъде тук около мен ще сложа и снимка, как точно се казва серума и на каква цена е. Просто ако искате да си го поръчате. И също така ще сложа линк долу в описанието от Look Fantastic, ако искате просто да цъкнете на него и да си го закупите. Да, разбира се, ще ви държа в течение за напред дали кожата ми ще привикне към него, дали ще има още по-голямо подобрение или влошение. Да, сега слизам долу да справя кафенце и след което ще се гримирам, ще се облека и имам малко работа до центъра, но разбира се, ще ви взема с мен до после. Вече от 2 вечер някъде гледам Ергенът и имам първите свои впечатления. Първата вечер бяха визитките на момичетата. Аз бях в ступор от някои от тях. Обаче се казах, че трябва да мине някакво време. Сега не може да се вади изоте така по визитките просто. И викам, ще дам шанс. Добре, обаче, колкото повече го гледам това предаване, толкова повече не мога да си обясня някои неща. Сега, защо когато дадена жена има пластични операции по себе си, интервенции, всякакви по лицето, по тялото си, тя трябва да бъде с мега огромното самочувствие? Не мога да си го обясня това нещо. Защо когато се правят такива операции не го направиш по начин, по който да изглежда естетически добре, а не просто това нещо да крещи: аз имам пластични операции, вижте ме. Защо? Просто нямам обяснение на това нещо и се чудя, наистина ли има хора, на които това им харесва? Било то мъже или жени, наистина ли има мъже, които това нещо ги привлича? Наистина ли има жени, които като се погледнат в огледалото, това нещо им харесва? И всъщност от кога си задам въпроса, когато човек е пълен, няма право на любов, той не може да обича, той не може да бъде обичан. Абе хора, това чувство не опира до това дали ти си красив, дебел, слаб, грозен, богат и така нататък. Това е чувство, което изпитваш към даден човек и то е необяснимо. Аз просто не мога да си обясня как някои хора разсъждават. Също така, снощи в епизода имаше лек като спор между две от момичетата. Едното момиче е видимо доста интелигентно, начинът по който говори просто е невероятен. За другото момиче просто по-добре да не коментирам. И беше много интересно как всички стояха, слушаха този спор, докато едното момиче се подиграваше на другото. Всички просто стояха и се смееха. Аз това нещо не мога да си го обясня. Защото реално погледнато, тези, които слушат и мълчат и просто се смеят, те също са участници в това нещо. Защо това поведение се подкрепя? Аз нямам обяснение. И истината е, че докато има хора, които са пасивни и подкрепят такова поведение, подигравателно, глупаво и така нататък, ще продължава да има такива хора с огромно самочувствие, които си мислят, че те са номер едно. Така че, не знам, просто аз не знам дали ще успея да го изгледам до края това предаване, защото те възникват 200 000 въпроса в главата ми. И пак си казвам, ако това са момичетата в България към днешна дата и 80% от тях са такива, просто положението изобщо не е розово, хора. Това, не знам, това е моето мнение. Пък ще видим, дано да се покажат в някаква по-добра светлина. Ще видим. Вижте, това беше някога топче за тенис. Хвана ли топчето? Оскар! Оскар!
Ами така, ние сме готови. Казах ви, че по-рано бях нанесла на кожата си от ето това. С това си измих лицето, след това си нанесох от серума на Estee Lauder, после имаме слънце защита, Cetaphil или както се казва, после имаме фондютен, коректор имам всъщност преди фондютен и пудра. И така, сега отивам да се обличам. Така, готова съм аз. Сложила съм си ето този клин, който бях закупила от Sport Direct. Имам и такъв черен. Бяха на промоция 2 за нещо си. Затова си взех 2, розов и черен. Имаме ето тази пуска, която вече не си спомням откъде съм я купила. Беше много отдавна. Малко прилича на пижама, обаче не ми пука изобщо. И така, сега слагаме много дебело яке, защото навънка е супер студено, едни маратонки и излитам до после. Навън е много студено, заради това ще сложих това яке. Малко не се връзва, ама няма проблем. Така, излизаме. Хайде! Така, аз вече се прибирам. Успях да се свърша работата, минах през H&M, взех си някои неща. Не съм прекалявала, обаче имах нужда от нов чевдънки. Видях, че са пуснали някакви нови такива бейжовки, много ми допаднаха и дори ги взех без да ги пробвам. Ако нещо не ми става, ще ги върна, разбира се. Минах през Sport Direct да взема нещо на Кики. След това Boots, Коста за кафе и сандвич. И пак са ми го направили много горещо и пак си изгорих езика. Много мрази така като става. Да, ще видим после и колко крачки съм направила. Вижте точно като се прибирам какво слънчице е навън. Като излизах беше някакво супер мрачно. Обаче сега е идеално. Какво правите? Какво правите? Вие слушате ли? Здравейте! Здравейте! Мале, ако ви кажа как ме боли езика, където го изгорих от кафето на Коста. Всеки път ми го правят този номер. Да покажем една госпожичка, бе. Една госпожичка, бе. Виж тя. Като една малка сърмичка е тя. Ти така малко като не съм вкъщи. И после като се прибера и се едно току-що се запознаваме. Много са щастливи. Ти просто ти ме обичат, бе. Ама, Самче, моля те. Настава някаква абсолютна лудница. Привет! Часът е 12. Аз тък му приключих с работа. В момента си изтривам грима в банята. Стигам до извода, че големи вдъхновения имам за снимане в банята. Обвземат ме всякакви вдъхновения. Днес качих новия влог, новия седмичен влог и получих 2 коментара. Един много положителен от една жена, която изкоментира моята работа, тортите ми. И един друг коментар, който просто наистина ме втрещи и коментара гласеше: защо копираш Антуанет? Хора, наистина, просто искам да ви го кажа и на вас. Аз го написах под влога, отговорих на момичето, защото смятам, че така е редно. Обаче, за мен наистина е важно да се знае, че в идеята на 100% съм себе си, не копирам никого, независимо дали харесвам даден влогър, дали го гледам или не, по никакъв начин не бих си позволила да коментирам, да копирам. Не бих си позволила да копирам когото и да било, защото не искам хората да ме харесват заради това, което всъщност аз не съм. Ако хората ме харесват, нека да бъде за това, което съм. Ако не ме харесват, също. Просто това нещо го ненавиждам, даден човек да копира поведението или нещо, каквото и да било на друг човек. Така че наистина никога не бих си го позволила. И честно казвам, понеже се сещам за 2 влогърки с името Антуанет и двете са много готини, гледала съм ги, следвам ги в Инстаграм. И честно казано, не знам дали да го приемам като комплимент това нещо, защото по някакъв начин поведението ми се оприличава на тях. Окей, смисъл те са готини като цяло, но ако това е просто една прилика, нека това да не се обръща като че аз копирам някого. Защото да, има хора, които се приличат по характер, по начин на изказване, като хумор и каквото и да е, има такива хора. Това не означава, че копираш някого, а това е просто някакво съвпадение. Било то, че примерно се смеете, аз забравих да си изтривам грима, толкова се въодушевих. Било то, че примерно се приличате като
не знам, начин на мислене и така нататък, това означава ли, че ти го копираш. В смисъл, просто не знам, опитвам се да си обясня. И като цяло да свикна с това, че ще има такива хора. Със сигурност ще има такива хора, които ще пишат някакви такива коментари. То всъщност вече ми се е случвало да ми пишат такива коментари. В същия канал аз имам и видеорецепти. И си спомням как са ми писали коментари от сорта защо си взела това видео от друг канал и си го постнала в твоя. Или защо поне не кажеш откъде си взела тази рецепта, защо копираш рецепти и дори не даваш линк откъде са. Просто това нещо не е нормално, хора. Не знам, толкова ли свободно време имат дадени хора толкова свободно време ли имат тия хора да стоят да гледат 100 000 канала, да следват много хора и дори да намират прилика в дадени неща и просто да хейтят. Моля ви, просто слезте на тая планета и се занимавайте с нещо по-смислено, бе, хора. Не е нормално. А сега аз не казвам, че такива влогари липсват. Знам, че има хора, които коментират. Защо постоянно казвам тая дума? Знам, че има хора, които копират други. Знам, че го има това нещо, обаче нека просто когато това не е умишлено, ако просто е някакво съвпадение в дадени неща, да не си обръщат по този начин нещата, защото е много грозно. Всеки полага някакъв труд за да запише дадено видео, да го обработи, да го направи и в следващия момент, отделил с толкова време, и в следващия момент получаваш подобен коментар. Тъпо е, честно. Особено когато знаеш, че не си копирал никого. То да бях, то като не съм, това ме вбесява. Добре, трябва да свикнем, ще има такива хора, ще има със сигурност, няма да един или двама. Дано да ме чувате, аз говоря малко по-тихо, понеже Кики вече може да е заспал. И така, само заради това се включвам, вземат ме някакви такива. Това нищо не ми дава мира вече, не знам колко часа. Просто аз съм такъв човек, че нещо подобно като стане. Особено, по принцип ми е много засилено чувството за справедливост. И съм абсолютен реалист. Абсолютен реалист. И когато стане нещо подобно и даден човек, дали съм аз, дали ще е моя родина приятел, когато даден човек е някой го е наклеветил, набетил или как да кажа, просто много ме вбесява това нещо. Дори да не касае само мен, много ме вбесява, защото не е честно. Просто не е честно това нещо. Да, вдъхновявам се. В банята определено разговорите ми се получават. Не знам защо, точно това казвах по-рано на Кики, че много добре ми се получават тук разговорите. Да, в тази баня има някаква енергия, влогърска енергия. Аз днес какво правих? Прибрах се, после малко ви снимах да ви покажа покупките. Езика от кафето на Коста още ме боли, да сменим темата с копирането, че нещо не ми е найс. Още ме боли много този език и после работих до сега. Като започнах някъде от, не знам аз от колко, и до сега си работих. Обаче, честно казвам, не съм изморена, защото тия дни много добре се наспивам. И така. Да, си почистих тази мицеларна вода на Ла Рош-Посай. Почти няма, нищо не е останало на дъното почти. Боже, от 7 минути говоря, аз съм в някакъв шок. От 7 минути говоря. Тук ви показвам Оскар и Самър как сладко си спинкат и ви казвам лека нощ, чао и до следващото видео и не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка, ако съдържанието, което правя ви харесва. До скоро!